Здравейте, колеги! Казвам се Асен Асенов, съм директор корпоративни комуникации на пенсионно-осигурителна компания Доверие. Поканихме ви на тази среща, за да ви представим един, всъщност първия в професионален пенсионен фонд пенсионер в компанията, но преди да дам думата на госпожа Петкова и на госпожа Иванова, които ще разкажат конкретно за случая, ще направя една оговорка. Зная, че в разговорите с вас и при поканите имате едно притеснение, че това събитие го правим с рекламна цел. Това изобщо не е така, защото всъщност нямаме нужда да го правим по този начин. Казусът, който ви представяме и случаят, който ви представяме, се отнася не просто до госпожа Иванова и не просто до пенсионерите, в които са осигурени в професионален пенсионен фонд Доверие, а до всички работещи в професионални пенсионни фондове, които имат сходната съдба и сходния статус. В този смисъл това прави обществената му значимост, доколкото госпожа Иванова е от Стара Загора, а Стара Загора пък е един от центровете, в които има концентрирани най-много категорийни работници. Това прави избора на мястото така съвсем органичен тук. Така че спокойно, когато представите тази информация, може да пропуснете името Доверие в дописката или в текста и да кажете професионален пенсионен фонд само. Така че с тази оговорка благодаря ви. Ще дам думата на госпожа Даниела Петкова, председател на управителния съвет на компанията, да разкаже и въведе в темата. Добър ден и от мен. Всъщност на днешното събитие от моя гледна точка основният участник не е пенсионно-осигурителна компания Доверие, нито ние с колегата Асенов. Основният участник, заради който сме тук, е госпожа Иванова, която от наша гледна точка, нека кажем, не е просто пенсионер от професионален пенсионен фонд. Тя е за нас доказателство за нашата работа и за резултата и за постигане на целта от нашия труд от 1994 година до сега. Но доколкото говорим за професионален пенсионен фонд, може да се каже, че тя е това, което и за което ние се борим от 2000-та година. Именно не просто да получаваме задължителните осигурителни вноски на категорийните работници от първа и втора категория, след като сме ги управлявали, то те да послужат за увеличаване на пенсионните доходи на хората, които са се осигурявали. Нещо, което в последните години, по ред причини, като че ли се водят на доста целенасочена политика от много страни, а именно да се всее на доверие, че крайният резултат от осигуряването в задължителните пенсионни фондове ще бъде именно такъв. Хора, които увеличават своите пенсионни доходи в резултат на това, че са били клиенти на фондове за задължително пенсионно осигуряване. Днес госпожа Иванова е пред вас, за да, чрез вас, надявам се, пред цялата общественост, за да каже и тя няколко думи, дали се чувства удовлетворена за това, че се е осигурявала във времето от 2000-та година до сега и дали усеща, че нейните пенсионни доходи са по-високи, отколкото ако никога не би се осигурявала в такива фондове. Така че това ще го оставим на нея, за да няма колебания, че ние използваме това събитие с рекламна цел. Ние очакваме още много такива хора. Но второто и по-важно, заради което ние сме тук днес и решихме да отбележим това събитие, а именно, че е възможно човек да увеличи пенсионните си доходи и то значително, ако бъде пенсионер от фонд за задължително пенсионно осигуряване. Ние бихме искали да отправим послание към всички хора. Разбира се, първо в Стара Загора, защото сме тук и от региона, но чрез вас може би и в цяла България, за това, че когато настъпи момента за тяхното пенсиониране, нека да
се вслушат, включително в това, което госпожа Иванова има да каже след малко, и аз ще й дам с удоволствие думата, и да правят информиран избор. Информираният избор означава да, освен в Националния осигурителен институт, където всички нормално ходят, за да получат информация кога настъпва правото за тяхното пенсиониране и колко ще бъде тяхната пенсия, да не забравят да посетят и пенсионния си фонд, който и да е той, за да се информират и там колко са натрупаните пари по тяхната индивидуална партида и какви права имат да ги получат и в каква форма и кога, за да не правят грешката, отивайки само в Националния осигурителен институт, да се окажат ситуация, че са подписали документи, които водят до това те да загубят парите си, които са натрупани в продължение на 15 години в тяхната индивидуална партида, в техния пенсионен фонд, защото тези пари са тяхна собственост. И човек не бива с лека ръка да се подписва на нищо, което води до загуба на тяхна собственост. Това е, което щеше да се случи, ако госпожа Иванова не се беше доверила на специалистите в нейния пенсионен фонд. Това е, което щеше да се случи, ако госпожа Иванова не беше положила усилия сама да се консултира или да отдели време, за да разгледа подробно закона от гледна точка на нейните права, като бъдеш пенсионер от професионален пенсионен фонд. Защото е положила съответните усилия, защото е положила и усилието и е отделила времето да се консултира, днес тя е със значително по-високи пенсионни доходи, отколкото щеше да бъде, ако не беше направила това. И това се отнася за много хора. Особено за категорийни работници, които от наша гледна точка твърде лесно подписват документите, които им се представят в НОИ и нямат представа, че губят значителни доходи. Виждаме го всеки ден. Госпожа Иванова е нашата радост и съм сигурна, че даже тя не подозира колко се радваме, че в крайна сметка тя е вече пенсионер и се радва на своите пенсионни доходи от професионален фонд. Госпожа Иванова. Благодаря. Това, което искам да кажа е просто бъдещи пенсионери, информирайте се, посетете си пенсионния фонд, вижте, тези пари са ваши и вие сте ги спестявали толкова години, за да не отидат в общия кюп, така наречен пенсионно-осигурителен фонд, който който винаги плаче, че няма да му стигат парите и винаги ще не знаете как да се оформят тези неща. Доверете се на специалистите в вашите фондове, интересувайте се, питайте, ще бъдете доволни. Както и аз, за 5-6 месеца ще си получавам една сносна пенсия над 4000 лева, за което и много благодаря. Колко получавам? 4. Над 4. На месец. За 5-6 месеца над 4000 лева. Фактически това са си това е само от професионален фонд. Тези, с които са внесени от в професионалния фонд. Да, до завършване на възраст за 3-та категория. За да сме още по-конкретни, законът е наистина сложен. Законът е наистина направен по начин, по който ако човек не направи усилия, няма да може да разбере какви са му правата. Всъщност, законът предвижда професионалните пенсионни фондове да плащат срочни пенсии, а не пожизнени. Даже ако искаме, не можем да плащаме пожизнени пенсии. И законът е предвидил срочните пенсии за до тогава, докато
човек получи право да се пенсионира съгласно условията за трета категория труд, което за госпожа Иванова настъпва като момент след няколко месеца. И размера на срочната пенсия за тези няколко месеца, които за всеки човек са различни обаче, предвижда цялата натрупана сума по нейната индивидуална партида за тези 15 години да й бъде изплатена. Всъщност, в зависимост от това, размера на месечните плащания е по-висок или по-нисък. И какво щеше да се случи с госпожа Иванова, ако се беше доверила на консултацията само в НОИ? Тя, като човек, изпълняващ условията за пенсиониране от професионален пенсионен фонд, а именно с минимум 15 години трудов стаж в условията на втора категория след 2000-та година и на възраст до 5 години по-рано, отколкото са общите условия за пенсиониране за стаж и възраст за трета категория, като такава изпълнила тези две условия, а такива много, има право, вместо да приема предложението на Националния осигурителен институт да получи ранна пенсия, защото тя има право на ранно пенсиониране, и ако се откаже от това предложение до времето, до което получи право за пенсиониране като трета категория труд, ако откаже това предложение на НОИ, тя има право да получи тези пари, които в момента съобщи, че получават професионален фонд, а те са нейните пари, натрупани в индивидуалната партида. Ако приеме предложението на НОИ, и това е голямото послание, тя ще започне да получава пенсия за ранно пенсиониране от НОИ, но тя не може да бъде по-висока от максималния определен размер от държавата, това са 900 и колко лева, не знам. И тогава, ако приеме това предложение, тя се задължава да си прехвърли цялата натрупана сума от професионалния фонд в, както каза госпожа Иванова, в общия кюп, без да получи овъзмездяване за това, че би прехвърлила над 20 000 лева в Националния осигурителен институт. В крайна сметка няма нито една причина, поради която хората ако отговарят на тези условия, да се съгласат на такова предложение, защото това, което би им дал Националния осигурителен институт като пенсия днес, ако те бяха приели тяхното предложение, всъщност ще им го даде след няколко месеца, но междувременно те ще са получили своята натрупана сума от индивидуалната партида. Глупаво е да подаряваме собствените си пари на държавата без овъзмездяване за това. И само поради неинформираност. А за съжаление, законите в държавата, потвърдено и от решения на Конституционния съд, са нормални в това отношение и са категорични. Който не познава закона, си носи последствията от това непознаване. И не могат да се сърдят на никого хората, ако в резултат на това, че не са отделили мъничко време, или да прочитат закона и сами да се ориентират, или да попитат съответните специалисти за това, че губят собствените си пари. Нещо повече, госпожа Иванова е хрестоматиен пример и за едно решение на Конституционния съд, защото отказвайки предложението на Националния осигурителен институт, тя, освен че получава натрупаните суми в индивидуалната си партида към съответната делта, тя получи и онази част от парите си, които през 2011 година, ако си спомняте, в резултат на едно законодателно решение, професионалните пенсионни фондове прехвърлиха едни над 100 милиона в Националния осигурителен институт, след което обаче Конституционният съд се произнесе, че това не е конституционно решение и постанови, че за всички хора, на които са прехвърлени парите в Националния осигурителен институт, тогава, когато се пенсионират, те биха могли да си ги получат обратно. Макар и с много тежка кореспонденция между Пенсионния фонд и НОИ, ние успяхме да върнем на госпожа Иванова парите и в резултат на това тя се радва и на тези доходи, които в момента съобщи. Да. Иначе биха били малко над 2000 лева, но тъй като в резултат на това конституционно решение тя придоби правото да
си възстанови и онези пари от 2011 година, които преведохме, Националния осигурителен институт ги възстанови и така пенсията вместо малко над 2000 стана малко над 4000 лева. Ако добре съм разбрала, значи всъщност на това от госпожа Иванова пари, тя ще се получи на цяло преди да започне да получава пенсия от НОИ. Точно така. По месец, като месечно. Така, понеже всъщност, когато започнаха работа тези пенсионни фондове допълнително, се говореше за второ пенсионно осигуряване, което означаваше, че всъщност след като получи пенсия от НОИ, тя трябва да получава пенсия от пенсионния фонд. Какво се промени да трябва предварително да се получи всички тези пари? Нищо не се е променило. Тук става въпрос за професионален пенсионен фонд. Това е фонда, в който се осигуряват всички категорийни работници. Вие ми говорите за универсален пенсионен фонд. Тук не говорим за пенсия от универсален пенсионен фонд и няма как да говорим, защото госпожа Иванова е с рождена година преди 31 декември 1959 година и тя изобщо не е член на универсален фонд. В момента конкретният случай е само за клиентите на категорийните работници. За категорийни работници, които в общия случай са с високо осигуряване и в общия случай това води до доста голяма сума натрупана в техните индивидуални партиди и в по-голямата си част хората, които се пенсионират и са били категорийни работници, изчислен размера им на държавната пенсия води до размери, които са по-високи от така наречения таван на държавната пенсия. Така че особено за тях наистина е доста безотговорно към самите тях, ако не положат усилия да се информират дали биха могли да си получат парите, а в по-голямата си част те биха могли. Да не ги подаряват на държавата е нашето послание чрез вас. Задължителен ли е професионалния фонд за категориите работници? Да. Или е пожелание? Задължителен е. Задължителен. Да. Зависимо от датата на раждане, преди 1 януари 60 или след? Да. Но трябва да подчертая, че на практика са твърде малко клиентите в професионалните пенсионни фондове, които са родени преди 31 декември 1959 година. Но има такива и точно на родените преди 31 декември 1959 година категорийни работници, някога 2011 година беше прието законодателно решение натрупаните им пари да се прехвърлят в НОИ, което обаче беше върнато от Конституционния съд. И госпожа Иванова е точно такъв случай, но това не са малко хора. Това никак не са малко хора. А колко са професионалните фондове? Колко са? Професионалните. Като бройка? Като бройки всички фондове с допълнително пенсионно осигуряване са 9, защото има 9 лицензирани пенсионно-осигурителни дружества, всяко едно от които управлява по 3 пенсионни фонда, един професионален, един универсален и един доброволен. Така че... Ангажимент към бъдещето пенсионерния да търси или самия пенсионен фонд също би следвало да... Няма как пенсионния фонд да бъде инициатор, защото ние не можем да знаем кога човек ще реши, че иска да се пенсионира. Просто когато човек реши, че иска да се пенсионира и отиде в НОИ, нека да пита, нека да му отговорят, нека да изслуша всичко, но после да направи същото и с пенсионния си фонд. Това е единственото, което препоръчваме на хората. Нищо повече. Да потърсят повече информация. Нищо повече не ги съветваме. Наистина са твърде индивидуални случаите. Доста е усложнено съгласно Кодекса за социално осигуряване правото на всеки гражданин да се пенсионира. И няма универсална формула за всички. Това е големия проблем. Ако това не беше направила Мариана, носеше ли е по-висока пенсия число? Ако това не беше направила Мариана, в момента ще да получава 900 лева пожизнена пенсия, тавана на пенсията, 900 и колко, в този момент. Моля? А след като се получи парите от това? Пак ще получи 900 лева, толкова колкото би получила днес. Моля? Това стигне времето за третата категория. Точно така, тя ще си... Може да взема тавана на пенсия. Точно така. Да.
И няма никаква причина тези няколко месеца, вместо да си получи всичките пари, да се абонира за тавана на пенсията и да си подари парите на НОИ. Само да кажа, госпожата, къде е работила, колко време Мини Марица Изток 15 години, втора категория. А преди това имам към 27 години трудов стаж в Старозагорски предприятия на времето. Да сте станали миньори, не журналисти. Първо ще стане. Ами, няма други въпроси. Благодаря.